трябва. Айде. Айде. Чакай. Лекичка. Значи вие не трябва Ръцете на кръста. Вие не трябва Пази да се на се там. местите, защото няма да ви хване снимката. Ама застанете един срещу друг. Ама на клип. Така. На клип ли са? Да. О, супер, Не браво. пипай! С ръце няма да Не. пипай никой. Витко, дайте отзад. Ще ви връча ръцете отзад. Отзад. Айде, бе! Айде, Витко. Върко ръцете отзад. Витко, така. Айде! Айде, Мали. Айде. Айде сега. Айде сега си. Нищо роти. Що го не е той, план бе. Те колко не е това? Вместо да рече браво, успехме. Направихме клипа чудес.